Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMAS.BG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъпка. Помните ли този мап, в който събирах някакви честове скрити в самата карта? Е, аз го забравих, но си го спомних. Но е време да бъде по-труден. Много по-труден от всякога. С някакви гардиани, които преди малко ме убиха и трябваше да рестартирам нивото. Цялата карта по-точно трябваше да рестартирам и да стигна до тук. Малко... Поиграх си доста, но само и само да видите епизод на тази карта. Сега трябва да бягам. Бягай! Нещо тетално се бъгне, да се надяваме, че няма да се бъгне пак, защото няма да рестартирам отново цялата карта. Понеже просто ще зарежа всичко. Така, тук има един парцел. Даже не успях да взема никакви парсели като цял. Не. Магът не. О, убив го! О, мой, убивам ли, бе? Що ли казват те, бе? Умирай, те са на 3 хит. Или на един критикъл. Добре, на 2 критикъл. Yes, аз мога да ги убия. О. И най-възможно, имам хънгър, между другото. Тук трябваше да има сатюрейшън, според мене. О, да, тук има някой. Бях сигурен просто, че тук трябваше. В някои от тия гардиани трябваше да има такива парсели. Добре. Така. Кола. Това мога да го поставя, но това не мога. Окей, отново бъгна. Момент. Така. Окей. Явно ще бъде доста бъгаво като цял. Колко ни остава? Още 2. Тук? Не. Още 2 ни остават. Което означава, че там и някъде другаде трябва да е. Може би в тия гробища някъде. Сега ще видим. Да, от доста... както и дека правим гробищата. От доста отдавна, често казано, е нямало епизоди на този мап, повето. Аре, отвори се. Няма нищо. What? Там трябва да има 2 тогава. Да, има 2 честа, от доста отдавна нямало епизод на тази карта, това е защото просто нямаше... нямах времето да изиграя цялата отново, макар и на креатив, но... изиграха някъде около... 10 минути ми отне, мисля, че е доста повече. Но! Аре бе! Вау, колко трябва да скачам тук. Това ще бъде доста сложно. Това са 4 блокчета, аз не мога да скоча. Може би ще трябва да скоча на спринт. Обаче нямам време за спринт. Като цяло. Нямам разстояние, за да мога да направя спринта там. Първо мога така някакси. Е така. Не, така. Не, поляк. Е така. Уф, какъв съм ретард. Нека пробваме отново, ако не стане просто гейм от едно и ще го минеме. Защото това ниво ми писна вече. Ако нещо бъгне пак, направо не знам. Също така. Това да го изключиме. Теда. Връщаме картата. Не. 5 пъти ще падна. Чайте, поне е така ще направим. Нека пробваме. Лежит. Окей. А може ли да се скочи изобщо? Възможно ли? Май не. Това ако не е възможно да се скочи. Как ще не... как ще не може да се скочи? Трябва да може. 1, 2, 3, 4. 4 блокчета може да се скочат. Просто аз съм ретард. Уоу. Чекайте малко. Мога 2. Уау. Както и да е. Нищо не сте видели? Така... аре! Окей. Та музика е твърде силна, поне според мене. И още е по-силна. Така е по-добра. Така, окей. Бум! Нека продължиме, най-сетне. Следващото ниво. Толчинг пайрамид. What?
Воу, това изглежда много яко. В смисъл, карта е доста готина, карта е една от доста готините карти, които съм играл напоследък. Но, как да кажа, този бък не ми хареса просто още от по-миналия епизод, когато тръгнах да се снима на другия ден на Парселс. Просто тогава се бъгна и го заразах. Но ето ме отново в картата Парселс, в която ще я онваме както винаги. Тия стълби изглеждат брутално яко. Парселс пак е някакъв спряк. Така Парселс томче, тук долу нямаше нищо както видях. Или ще има нещо, но не знам, тук има дупка. Нещо се отвори. Това тук не се отвори също. О, отвори се вратата тук за пирамидата. О, фак, това не ми харесва. Това са някакви лабиринти. Ха. Нека се оглеждаме, защото насякъде може да има, че е стрелно. Тук някак да го вземем така, че... Някакви гробища. Пак такива. Значи това ще се чупи с нещо. И това даже тук има люль. Май наистина ще го чупим това с нещо. И тук има... Ооо! И в момента се качихме отгоре. А! О, ето бе! Може да чупи от планкове. Ооо! Добре, добре, добре. О, супер, единия парсел. Мисля, че вече се увеличиха от 3 парсела или 4 на 6 или нещо на 5, не съм сигурен. Тук няма нищо... Тук ще има ли нещо? Не. Дали ще можем? Добре, нека зарежем тук. Нека се върнем и тук, защото имаше. О. Добре, добре. Получава се за момента. Мисля, че имаше на още две места, което означава, че са 5. И тук няма да има нищо, само ще ме накара да го щупа, нали така? Сигурен съм просто. Да. Къде другаде имаше такова нещо, реално? Освен на водата. Водата знам, но... Нека го щупим тук. What? Кво има тук долу? Нищо. Някъде другаде? Ама ти това стигат май, бе. Едно. Трябва да скачим някак си май по пирамидата отгоре. Ама ние не можем, защото то няма как. Или има. Аз просто съм ретард май. Ма не. Чайте в лен пак. Чайте видим какво изпускаме. Можем да изпускаме нещо много доста важно. Не, тук не виждам нищо. Тук също... Това тук е реално е нещо. Чайте се качим пак. Може да изпускам нещо пак тук вътре. Примерно... Там има бариери, бе. Да, има бариери. Изчува, защо не мога да скоча. Толкова ли съм слаб. Отново почваме с трудната работа. Търсиме много внимателно в момента планк. Почти съм сигурен, че някъде има планкове други. Сезо. Не може да липсва едно. Аха! Как не съм го видял това преди малко, той е супер скрито явно. Колко ще стават трудни по-нататък, не си направо наистина. Нека продължаваме, къде се отвори. Вътре някъде, не знам, може би вътре. Да, най-вероятно е вътре. Да, ето го. Добре. Напреде. Напреде. You are approaching it. Like that. What I mean the name nature? Вау. Каза, че наближаваме, обаче налъжа. Това буквално каза. Хм.
Как се качим тук горе? Може би от тук. О, бутон! Люль. Парсел и бутон. Ако цъкна още им път ескейп, не знам какво. Ще стане. Тук не можем да излим. Трябва да поставим някъде бутона, значи. Но къде е въпросът? Block of Iron. А, е там долу. Штрак. Штрак. Колко трябва? Една, две, три, пет. Както винаги пет. Добре. Там нямаше ли нещо? Не. А тук? Не. А, значи вкъща е всичко. Или, айде нека огледаме първо. Значи вкъща. Оле-ле, то това е огромна къща, бе. Оф. Вау, телепортираме на покрива. Плюс, плюс. Ти. Тук да има чест? О, да. Оу, да, само още едно. Добре. Е, не беше чак толкова сложно. Не знам. За момента последното ще е най-трудно, както винаги. И не, не е на покер, бе. Сигурен съм просто. Някъде е тук. А, те тия... Или сега ще е на покер, бе. Най-вероятно винаги ще е на покера. Значи, освен това, трябва да има още едно. Някъде ето тук. Те стълби не ми изглеждат легит, ама изобщо. Или тук? Не. Много заблуждава слева. Добре, нека слем. Ами, аз често казвам, не виждам къде може да е. Освен да съм го изпуснал някъде тук. Но... Не, като цяло не съм изпуснал тук. Там горе го взех, там долу го взех. А, добре, тук го взех. Значи не е тук. Тия подпори тук ми изглеждат адски странни. А нека ги поставим. Остава да още едно точно така. Въпросът ми е, къде е то? Въпросът на всички времена. Оу, шит, това тук не го видях даже. Hey, Cause Alive ли? Какво ми каза, ей? Hey, Cause Alive. Какво трябва да означава Hey, Cause Alive или нещо такова? Каквото ми каза там. Тук не мога вля. И бутона изчезна. Все едно нещо се отвори. Лъл. Не мога да разбера какво е станало. Нищо горе не е станало. То бутон е за нещо. Само да ви кажа. Със сигурност. Но... Нещо ма е тук. Не. Ха! Хе! Колко забавно. Добре. Hey, Cause Alive ми каза. И не е тук. Аз толкова не съм сляп, наистина. Hey, Cause Alive. Добре. А! Това май ще... Това май ми трябва, между другото. Абе... Не, не е тук. Оле-ле,
сбъркам съм в момента. О! Добре, не и тук. Вау! Къде може да е, бе? Фада, не може да намериш един чест. На комина... Реално, Hey Cas Alive. А то бутон беше до тази печка там. Печка пък аз, тази... Забравих името. Не печка, бе. Камина, точно така. До тази камина. Което... не знам какво значи. За момента всичко съм взел като цяло. Нищо не е. Нещо тук, ама то... Не виждам какво ще е като цяло. Hey Cas Alive. Ако такова каза, да, аз не, даже не съм чул точно като хората, какво е казал сигурно. Защото ми е тих звука на Майнкрафт. Но... Факт е, че не мога да го намеря то често. Нещо отгоре да е... Ма... Не, като цяло. Не виждам нищо. Вие сега ще си го забелязали 100% обаче. Кво е тази дупка там, бе? Я, чакай. Оооо. Оооо, ява тук. Това преди като бях тук го нямаше. Оф, боже. Това се отвори много по-трудна става тази игра. Това мап. Къде сме сега? Май горе пак се отвори нещо. Каче, айди пак отгоре. А. Къде се отворя? Помощ? Какво в момента е време да търсим и къде се отвори пътя? Вау, колко яко. Вау. Нямам думи. Продължаваме в последното ниво. Най-вероятно за този епизод. Experimental Ice. Какви са тези неща, бе, човек? И тука, колко са? 5 са, добре. Нека се пространя звук. Тук. Оф, тук мога го скрият много гадно, бе. Оле-ле. Добре, дали ще го минем или няма? Знаете ли какво? Мисля да го оставя за следващия епизод. То къде отивам изобщо, бе? Майк. Добре, знаете ли какво? Тук ще трябва да правя някакви пъзели, магии и глупости. Така че мисля да го оставя за следващия епизод. Така че, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите един лайк. Ако искате още на тази карта, абонират за мене. Чао, чао, до следващия клип.